Бля, Кошку тут. Давай. Хочешь помогать на дядьму? Чакай, 6 минус 3 маш. 6 минус 3, не плюс 3. Правильно, много правильно. Может, можем да проверяваме цена. 6, като извариш 3, получава съвсем друго. Здравейте. Продължаваме да следим ситуацията с доставчиците на касата Русия. Домакинствата и индустриалните клиенти на частната област. А, това е друго. Не дадите се малко, не автомат. Така, здрави за групата. Здрави за групата. Опозиция до медиите на компанията на Сашо Дончев отрекваха да имат просрочени задължения към Газпром Експорт и припомниха. Правилно, тук е вярно. Всичко ти е. Сам тази на място беше забързала, ама най се знае какъв. Хайде, кой ще помага на дядо? Три, такей, хайде, хайде. Три, четири. Ну хай. Браво, браво. Тук вече няма никой. Я минулата година.